вашите предприятия, колко ще може хората. Това е идеята на Исуса, международни стандарти, е това са мили бруто домашно производство, после това е значи земеделие и търговия. Значи ако жилището го вратиме назад, метод не се гледам, мислам никога ще поете пасища, не било за железницата према Бугария, значи ете да имаше отделът на становите и отделът на край процентките ви се според това ще има да го направим, а ние сите проекти, които се взема, че презентация на работа